Включваме се отново в зала Владислав на комплекс Черно море във Варна, за да проследим и вторият двубой от днешната програма на 13-ти кръг Национална лига по футзал между отборите на Черноморемания в оранжево, черно и червено и техния съперник УНСС в бяло, бордо и бяло. Много камерен състав идват студентите в морската ни столица. Следи на тази среща отново са Стоян Димитров и Красимир Николов. Трети рефери опитния Илиян Илиев, делегат на Българския футболен съюз. Визуалния съвет Иванин Василинов. Съставите на двата отбора. Започвам с гостите. Само 8 души. Защото днес е ден на кадровите проблеми явно. УНСС на вратата с номер 1 Мариан Ангелов. И пред него 9 Стамен Арсов, 12 Росен Дачев, 69 Радослав Ханев, 19 Юрий Дермански, 10 Любомир Личков, 77 Руслан Богданов и 21 Станислав Стаменов. Наистина, само двама полеви играчи като резерви, няма го и наставникът Иван Стоилов, така че сами ще трябва да се справят. Състава на УНСС срещу един от най-силните отбори в лигата Черноморемания, който е с 5 нови попълнения, забележете, в преполовяване на шампионата. Тук новите са вратаря Илиян Илиев, който е трансфериран от Варна Сити. Също там идва и Десислав Димитров. Другите нови са Даниел Димов и Димитър Петев, които доскоро бяха играчи на състава на Черноморе, както и Николай Димитров. Останалите в състава на сръбския специалист Милош Тодорович. Чухте вече и първия сирийски сигнал. Вратаря Станислав Иванов, 21 номер, започва като титуляр за Черноморемания. 5 Георги Танев, 8 Марко Костич, 18 Валентин Василев, 9 Петър Радев, 11 Драго Младенов, 12 Георги Кара Георгиев, 17 Пламен Стонков и номер 4 Дима Желчук. За маняците започват капитана Стойков, Кара Георгиев, Дани Димов и Марко Костич. На вратата разбрахте вече Иванов. За УНСС е Ангелов. Пред него с номер 9 Стамен Арсов, 12 Росен Дачев, 69 Радислав Ханев и четвъртия, който започва. Да го уточним. Неточен пас сега именно към Ханев. Мисля, че Юрий Дермански или Любо Личков. Германски сега добре се справи с Пламен Стойков. От какви позиции влизат двата отбора? Отборът на Черноморемания на второ място във временното класиране с актив от 17 точки. Казахме, че Черноморе е начало с 22. Тези от вас, които са пропуснали нашето пряко предаване за първия двубой между Варна Сити и Левски, спечелен от сините с 6 на 2. Мания на второ място с 17 точки. УНСС бяха изпреварени от сините преди броени минути и вече са пети извън четворката с 14 точки, така че на изключително важен матч на преки съперници за класиране в първата четворка. Със сигурност ще бъде много интересно. С оглед на новите попълнения ще бъде интересно да проследим също така и как се представят. Ето това е едно от новите попълнения. Дани Димов. Трима национали в момента за Черноморемания. Костич, Кара Георгиев и Стойков продължително владеят топката. Опитват се да изтеглят своите съперници. Кара Георгиев. Не знам дали ще стигнат физическите сили. Много е важно за състава на УНСС. Докато са свежи, предполагам, че ще се борят с всички сили. Сега Стойков. Добър пас към Кара Георгиев. Може би не се ориентира в обстановката добре. Голям избор за Милош Тодорович. Отлично успя да придърпа топката сега капитана Стойков. Добра намеса на вратаря Ангел. Явно ще има доста работа днес стража на студентите.
добра игра сега на Росен Дачев срещу мощния Пламен Стойков. Изблъска в гръб Стамен Арсов Марко Костич. Първо нарушение за състава на УНСС. Не е доволен Арсов, но категоричен е рефера Стоян Димитров. Сега рисковано върна назад Дани Димов. Все пак успяха да запазят владението на топката. Много успяха да се справят тук. Три минути от началото на този двубой, който наистина обещава да бъде по-успорван от първия, където отбора на Варна Сити започна добре, но постепенно така намали оборотите и в крайна сметка отстъпи на Левски с 2-6. 8 гола, добра резултатност. Да видим сега тук колко ще ни предложат. Ставите на Черно море, Мания и УНСС. И стрел на Марко Костич, рикошет. И ъглов удар за Черно море, Мания. Единственият, който най-вероятно няма да влезе, тъй като видях, че има проблеми, е Димитър Петев. Невероятно изпълнява въздуха на Марко Костич. Мощно воле, което мина малко над целта. Едва не може да реагира на такъв силен удар вратаря Мариан Ангелов. Сега топката се оплетя в мрежата. Все пак успя да я измъкне. Така че много опции пред Милош Тодорович. Ще може да ротира добре състава. Докато почти никакви възможности за такива опции за УНСС. 77 номер виждам Богданов. Опитният Лючков и Станислав Стаменов. Това са трите варианта. Казвам още веднъж без наставника си Иван Стоилов. Така че много трудности пред състава на УНСС. Да видим как ще излязат след този двубой от него. Добре разиграха сега. Марко Костич възможно за стреляне на Кара Георгиев. Пакетираха се добре студентите в фаза защита. Много Кара Георгиев. Той завърши. Чувате аплодисменти на националните зрители тук. Мариан Ангелов няма още разчита на такива дълги подавания напред към Юрий Дермански. Да се получи пълна смяна за Мания. Нова четворка се появява. Петър Радев номер 9. Четвърти украинеца Дима Жилчук. Драго Младенов номер 11. И номер 2. Новото попълнение. Още едно ново попълнение. Николай Димитров. Чакаме сега от тази формация на Черноморе Мания. Спокоен за сега наблюдава Милош Тодорович. Пета минута на двубоя, все още 0-0. Много периметър покрива Ханев. Тръгна сега напред. Ще обаче кой да го намери. Сега получава топката. Дима Жилчук успя да пресече това подаване. Не се разбраха тук и така малко безадресно Младенов изпрати топката за очертанията. Много рядко за сега в първите 5 минути се случва на УНСС да преминава в половината на съперника, камо ли пък да отправи удар към вратаря Иванов. Който сега трябва да се бори за титулярното място с дошлият от Варна Сити Илиан Илиев, също много опитен вратар. Защо ще има конкуренция на вратарския пост. Се надяваме, че Иванов се е починал и се е наспал.
да са му осигурили този комфорт спортното семейство Иванови. Но, възможно сега за УНСС се избутан бе тук Ханев от здравия физически Радев. Не от най-бързите футболисти Младенов, така че трябва да внимава. Ово е на Порис, играч с номер 69, столичният тим. Получава на скорост Юрий Дърмански, чисто е вече Дина Жълчук. Ето е и смяната, една от трите възможни. Богданов с номер 77, за мен е Стамен Арсов. С дълъг извеждаш пас. Не се получи, но явно това ще бъде един от най-използваните приеми. Ханев увлече се в индивидуална атака. Топката на белотната. При прени действия на двата отбора и много грешки. Тези първи 6 минути на срещата. Не се получи тази комбинация между Радев и украинеца Жилчук. Който наистина има интересни пристрастия. Екипа му е точно като този на кръвния враг на любимия му тим Динамо Киев, Шахтьор Донецк. Прекалено спокойно на началото на този двобой. Да се надяваме, че падането поне на едно или две попадения малко ще пораздвижат играта и в двете посоки. Нормално е да започват и по-предпазливо, тъй че вече това трето завъртане, всяка точка е важна. Само на втория до пето място са събрани само в три точки. Черно море, Мания, Русе, Левски и УНСС. Един от водещи играча на столичния тим. Грешен пас на вратаря Ангелов и ще се възползват и сега оранжевите, но извинява се на своите съборници. Росен Дачев бе този, който предотврати опасността. Ще протече този двубой с териториално надмощие на състава на Черно море, Мания. И здрава игра в защита на УНСС. Да, не се притеснява да чистят топката далеч от своята половина. Безадресно напред. Важно е да е по-далеко от тяхната врата. Това направи се именно най-опитния Люболичков с номер 10. Се появи в игра. Почивка за Ханев и Арсов. Жилчук за сега е доста пасивен. Много бърз, експанзивен футболист. Пъргъв с Лязък дрибъл. Юрий Дърмански. Петино той започва атаките. Добра техника показва тук. Успя да премине през двама играчи и да шутира. Още няма точен удар в очертаната на вратата на столичани. Отново към Юрий Дърмански. Пропусна момента за шут. Юрий
много се проточи тази атака на студентите. Принудени сега Личко да върне към вратаря Ангелов. Той към високия Богданов не бе решен от логика. Опита се да прехвърли, излезе малко напред Иванов без проблеми. Смяна отново. Другата четворка, Костич, Димов, Карагергиев и Пламен Стойков. Създадаха определено повече смук пред вратата на съперника. Костич сега рисковано да тръгне към собствената си врата. Справят се сега. Играчите в били екипи. Казаха, че няма да бърза, ще и чакат подходящия момент. Малко ще навлезем и 10-та минута. Преполовяваме това първо полувреме. С голям интерес очаквахме този сблъсък. За сега не оправдава очакванията. Значи между Черноморе, Мания и УНСС. Се надявам, че са проучвателни 10 минути. Макар че много добре се познават двата отбора. Тук Пламен Стойков бе на сантиметър буквално да опрати топката в вратата на противника, но разтегна се, съвсем малко не му стигна. Карагеоргиев сега ще поднови играта с изпълнение на Агов удар към Димов. Шут на Стойков. Няма проблем на втори етаж Ангелов. Обаче не подаря по най-добрия начин към Личков. Ханев се приготвя да влезе в игра. И да се само Стаменов все още не сме наблюдавали. 21-ви. Костич сега върна малко трудна топка към Карагеоргиев. Доста сили хвърлят, за да покриват всички постъпи към вратата си. Студентите сега получи топката Димов. Не успя да се завърти по най-бързия начин. Почват се по-високо да пресират маняците своя опоненти. Трудно изнася топката. Играчите на УНСС. Ханев, може би най-острия играч за столичани. Марко Костич много добре смени посоката, шутира. Защитник изчиства отново. Както се казва, 5-6 гола пред вратата на УНСС. Да видим обаче кога ще превземат крепостта домакините. Много Ханев бе този, който застана на пътя на топката. Поредица от рикошети и грешки и в крайна сметка аут. Ханев, ето сега един рикошет, който извежда противно на очакванията Юли Дермански в чиста позиция сам и много добра изява на вратаря Станислав Иванов. То това беше най-добрата възможност за УНСС. Няма да имат много такива, трябва да се възползват по най-добрия начин. С помощта на рикошет топката стигна малко щастливо до играча с номер 19, но добре излезе и скъси ъгъла вратаря Иванов. Много Юли Дермански. Поредна грешка на Мариан Ангелов. Опитен вратар е. Днеска явно не му спори с тези грешни подавания.
влизаме в 12-та минута на тази среща между Черноморе, Мания и Юнис. За сега все още 0-0. Но преди малко видяхме, имаха добра възможност гостите дори да открият първи резултата, въпреки че владеят доста по-малко топката от своя съперник. Пламен Стойков. Един от тримата национали. Марко Костич сега изтеглен в ролята на пиво от предни позиции. И тук рикошети. И Ангелов отново напред. Този път точно. Много хубаво реши да обърне фронта на атаката към Ханев. Може би метър назад и отново ще има проблеми за вратаря на Мания. Избутане сега Пламен Стойков. За сега удържат фронта студентите от София. Да видим сега Стойков при човек, опита да стреля. Добре, застава на пътя на топката Юрий Дермански. Доста сили хвърлят в отбрана. Сега отличен пас към Ханев. Възможност втори удар. Този път се намеси Димов и ето още една отлична възможност за УНСС. Пропиляна от Радослав Ханев. Показаха зъби тук играчите на столичния тим. Арсов ще вкара топката в игра. Но към Юли Дермански много се задържа. Той е далечен шут. Никакъв проблем за вратаря на Черноморе Мания и поредна атака в оранжево. Кара Георгиев е човека, който може да измисли нещо по-нестандартно. Нямах преди това, което направи в момента. Спорен пас тук на Димов и възможност отново за УНСС. Да видим сега прекрасен Станислав Иванов. Протегна се и буквално измъкна топката от краката на Росен Дачев. Ето че трета възможност вече за УНСС. Оказва се, че за тези 13 минути Черноморе Мания владее много повече топката, но опасните положения са именно и то през последните 2 минути. Превъртата на Станислав Иванов, който до момента е перфектен и последна преграда пред гола. Само на него трябва да благодарят неговите съотборници, че запази вратата си суха до момента. Целият отбор на УНСС се е прибрал в собственото си поле. А ядоса се е Милош Тодорович и сега ще вземе тайм-аут. Точно така. Не спори играта на Черноморе Мания. Именно това ще коригира сръбския специалист. Докато виждате как се надъхват малцината играчи на УНСС. Без треньор. Сами ще си направят сега разбора. По-скоро глътка въздух за тях. По-интересно е в лагера на оранжевите, където Милош Тодорович чертае схемите, които трябва да направят неговите играчи. Край на прекъсването. Току-що получих и ценна информация за двобоя, който завърши преди броени минути в Русе. Благодаря на Влади Бахаров от Левски, който ми дари тази информация. Отборът на Черноморе постига трудна победа с 3-2 при гостуването си в арена Русе. Много спорен двобой, изравняване, гонитба в резултата и в крайна сметка Боги, Бойчо Мареви и компания ще останат на върха. Още по-убедително, вече с актив от 25 точки.
Това означава, че Русе също запазва за сега поне третата позиция с 16. Левски 15 и УНСС с 14. Така че много зависи от този двобой. Сега удар в страни от вратата, като Ангел си размести малко. Пас към Ханев, който двама срещу него. Най-активният играч, безспорно, за УНСС. Този с номер 69. Култовия номер 69. Не виждам кой знае каква промяна в игровата постройка на Черноморе Мания. Едно ще продължи да разчита на това, което бе заложил като първоначален план Милош Тодорович. Но видяхте, че никак не са безопасни тези макар и редки атаки на УНСС. Дима Джелчук сега. Отвлече се. Топката му бе отнета. Справиха се. Другата формация е в момента за оранжевите на терена. Димитров, Радев, Младенов и Жилчук. Много трудна топка бе за влезли преди малко Василев. Добре гардира там Юрий Дермански и спор за кой е играл последен с топката тук. Все пак тя остава във владение на УНСС. Въпреки нулевото равенство, така добро настроение виждам в лагера на Черноморе Мания. Усмивки по лицата. По-измъчени са физиономиите на студентите. Много сили хвърлят. Седемте полеви играчи и вратаря Ангелов поне от този момент, но удържат нулевото равенство. Дори точка ще бъде много ценна за УНСС. Макар че съм сигурен, че и двата отбора преследват със всички сили победата. Не изключваме равенството като вариант. Младенов сега има възможност за шут. Димитров стреля. Много силен удар, но внимаваше Мариан Ангелов и изчисти. Отново шут. Този път на Василия прикушет. Възможност за контра, но не се отказа се. Ангелов. Юли Дермански. Фаулиран сега от Драго Младенов. По едно нарушение за двата отбора. Тази 15-та минута. По-малко от 5 минути до края на това първо полувреме, което се надяваме да падне поне един гол до неговия край. Добре свали топката Ханев към Арсов. Дачев към Юли Дермански. И ми липсват головите положения. Опитват удари от средна и отдалечна дистанция домакините. Юрий Дермански се бори мъжки там с двама свои съперници. Успя да задържи топката. Естествено не мога да се отрече. Здрава битка. Предимно в централната част на терена. Но въпреки, че владеят повече топката, как ми, това е този компонент. Не винаги е решаващ. Жилчук. Понася се по лявото крило, отличен пас и 1-0 за Черноморе Мания. Голмайстор е номер 18 Валентин Василев в тази 17-та минута. Ето че натиска на домакините се увенча с успех, с известна доза шанс. Имаше и рикошет, успява да докосне топката вратаря Ангелов, ядосва се сега, но тайм-аут и за УНСС.
една кратка оперативка сега ще се направят без треньор. Студентите от София естествено капитулираха преди бройни секунди, но идеално е резултат, който няма нищо сигурно. Но като че ли най-опитният в състава Любо Личков с номер 10 така дава указанията. Се явява в ролята на наставник. След това попадение със сигурност сега оранжевите може и да се поотпуснат малко. Може да видим по-атрактивни изпълнения. Край на прекъсването. Унесе ще започне от центъра. 3 минути и половина до края на тази първа част. Черноморемания 1, Унесе се 0. Игра с ръка тук на голмайстора Василев. Има той сега се върне, успя да отне топката. Димитров. Силен ляв крак. Дима Жилчук, така пасивен ми се струва. С това първо по време. Нямаше много възможности за изява. Той сега назад към... Хубаво реши да комбинира с Никол Митров. Все малко не му стигна. Отново смяна, завръща се тази формация, която стартира двобоя. Стойков, Димов, Костич и Карагеоргиев. По-креативната, като че ли. Какво ще направи тук? Марко Костич. Нямаше как да пробие там. Върната бе назаре към Станислав Иванов, който по принцип не е от вратарите, които много-много рискували за предни позиции. Участва като полеви играч. Ограничава се с добри намеси в рамките на вратата. Добра комбинация, бърза, триходова, но завършващи удар. Сега отново Ангелов без проблеми за колегата му, който пък също сега пробва. Но определено това не е силна черноморемания с такива прехвърлящи топки. Може би се увлече по опитите на колегата си Мариан Ангелов Станислав Иванов и затова пробва. Но видяхме ефекта какъв е. 2 минути и 20 секунди до края на това първо полувреме. Минимален аванс на черноморемания срещу УНСС. Марко Костич подхваща поредната атака за домакините. Пламен Стойков също така рядко успява да стигне до ситуация за удар. Пак да повторя за тези от вас, които началото са пропуснали 5 нови попълнения на черноморемания при полагането на шампионата. Едно от тях е на терена в момента. Димов с номер 10. Останалите са вратаря Илиян Илиев, Димитър Пелев, който обаче е контузен, Николай Димитров. Отличен рейд сега на Юрий Дермански. Прекалено много задържа топката и пропусна шанса да стреля. Сега обаче го прави Ханев. Мощен шут. Внимаваше Иванов. Парира удара. И Десо Димитров. Последното ново попълнение за маняците. Добър заслон тук на Димов. Една минута до края. Сега закачка на... към трибуните на Юрий Дермански. Изнервене. Поредица от рикошети. Не се получи тази комбинация. Последни секунди на тази първа част. Да видим.
успеят ли маняците да обележат в тази последна минута и втори гол. Карагеоргиев е доста неточно подаване. Ще има възможност за една последна атака за УНСС. Далечен пас към Юли Дермански. Прекрасно владя топката. Срещу него Карагеоргиев. Нямаше кой друго направи. Освен да чукне топката в съперник и да спечели странично хвърляне. Не бързат. Вече гостуващия тим. Много трудна позиция. Ханев, ето тук беше добра позиция за добавката на Росен Дачев, но много така разконцентрирано бих казал. За да бъде да спестено време. Сега от третия съдия Илиян Илиев се намеси. Резервната топка. 20 секунди на разположение за Черноморе Мания да завършат мажорно това първо полувреме. Неточен пас, пореден. Много добра игра на Юли Дермански. Той сбърка в подаването възможност за Пламен Стойков и 10 секунди преди края ще има гол в удар за оранжевите. И какво комбинация ще изберат? Има достатъчно в арсенала си. Костич ще изпълни. Към Карагеоргиев с несиляв крак волено, много, много неточно. И мисля, че това бе всичко за тази първа част. Има още няколко секунди. Едва ли ще стигна за атака на УНСС, освен ако ни хвърля топката далеч пред. Точно това ще направи Мариан Ангелов. Много неточно. И сега другия вратар пък Станислав Иванов се оплетя в мрежата. Няма да бързат и това ще бъде всичко за това първо полувреме. Чути последния съдийски сигнал. Така след 20 минути игра Черноморе Мания води само с 1-0 на УНСС. А след кратка пауза отново ще се върнем в залата, за да проследим и втората част на сблъсъка между тези два отбора.